Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли, аз съм Преслав Етелтрит Иванов. Днес е събота, вие си чешете левото, мадой, няма какво да правите, и поради тази причина отваряте YouTube и ние двамата с единствения неповторимия титан на български YouTube, Дидоди, изкачваме най-отгоре в събоксове. Днес гледате геймчек по стара съботна традиция и както вече спомнах, аз съм тук с моя много добър приятел Дидака. Здрасти, здрасти, много се радвам, че ме покани. Гледам ти, между другото, повечето видеа съм ги гледал с гости и работи. Викам, аре бе, тук, тук е гемора, няма го покани, ако остана бе човек. Ти си много стар, тъй децата не може си върнат си. Стига бе, как съм стар? Човек на 20... Значи в дискотеките ми кажа, съм на 23 момичета, като ги питам, сериоз ти казвам. Е, да бе, да, защото и тях им си иска си на 23, ама не си. Ми не са по-добре. Важно на как изгледаш, нали? Естествено. Кой беше набърис? Е, това е шега, това е шега. Да. Дидак, имаме тук една много-много важна стара традиция. Трябва да се представиш кой си. Разбира се, няма проблем. И за какво се бориш? Аз съм Данел Останов Чулаков, познат като Дидоди. Се боря да уцелея в YouTube поне още няколко години. И може би се боря обществото ни малко така да се издигне нагоре като разумни хора. Това е най-много дълги години, още от преди време с Пресли и с други хора почнахме тази инициатива. Пишете на кирилица, маняци. Естествено, да. И до ден днешен аз я спазвам и хората трябва да пишат на кирилица и такива неща. Но това е най-малко нещо, като мога да правиш, нали? Други работи. Малко, да, но от сърце. Колкото можем, правим от това. Дидак, с тебе започнахме да правим YouTube преди почти 10 години. 9 ще станат, е сега юни. Не. Юли. Аз почнах юни 2014, това е 9-та година на мене. Ти почна 2-3 месеца преди мене да правиш клипове, стримове малко по-преди това. Тъй, че... Възможно е, да, така. Бе. Аз ги помня, защото ти правиш тогава, стримовете бяха идеала, в смисъл. Играеш ли? Да, няма, аз нямах компютър тогава. Да, беше идеала и после почнахме, помня, айде да снимаме в този сервер и така станаха нещата. Имаше го този момент. Ями, разкажи, как се чувстваш вече толкова много години в бранша? Много ме е добре, ми става все по-добре, честно да си кажа. В смисъл, не мога да се оплача от нищо. Нали, първите години бяха хоби, работи вече като го вършим професионално е много добре и ми харесва това, което прави супер много човек. И колкото мога да продължа да го правя това нещо, аз ще го правя, нали, докато ме издържа. В един момент, знаеш, имам образование, компютър сайенс, аз ако реша, пари се правят много лесно, особено в София, но мен ми харесва това да правя, така че като мога да го правя, ще го правя. А защо? Какво те кара да мислиш, че в някакъв момент ще спреш да можеш да го правиш? Ами защото според мен това е като всяка друга професия и както някой може би може да го съкратят, нали, така и както днес си известен, утре може да не си известен човек, в смисъл няма, значи ти пак може да измислиш нещо да таковаш, но в един момент можеш да достигнеш до такова положение, в което просто не се издържаш и не става номер, в смисъл. Никой не е застрахован. Никой не е застрахован, но като контент креатор твоята работа не е ли точно това? Да не те изхвърли пазара. Еми да, ти може да правиш, виж, абсолютно всичко, което си мислиш за правилно, може да правиш всичко от до и пак да не се получават нещата. Има такива хора, на някакъв всеки се чува. Сега не може да се чува да направиш мега някакво да вкаш това видео, ще пръсни гледането. Човек, бам, няма гледане. Или пък това пък тъпото видео, кой ще го гледа, бам, мега много гледане. Значи аз... Ти знаеш, аз с YouTube винаги съм се занимавал такова проформа. Да, колкото знам. Да има, защото, нали, ти, за да, да си активен, за да, има да можеш да правиш Twitch, който не расте органично, ти трябва някъде да растеш органично и да така преливаш хората. Това е one-on-one на стриминг бизнес. Първите 5 години в Twitch човек нямахме по 500 вилора и той стоят 500 до 1000. И това са, в смисъл, няма growth в началото. Значи growth е много, много интересно нещо. Примерно, ще ти дам пример със себе си. Аз последните години бутам само единствено в посока да намалявам хората, които ме гледат и да ги филтрирам. Ага. И така имам повече индивидуално време за всеки и накрая като му тегля чертата е по-оферен. Може, не знам. Звучи интересна тактика, не съм се замислял на тая тактика между другото. Знаеш ли кога се сблъсках с реалността на нещата? Кога? И започнах да приемам тая тактика. Беше 2018 година и бях на морето. Ага. И се опитах да мина по главната на Приморско и на успех. Да, аз съм същия там. В Приморско, в тези курортните градове, понеже са съвкупност от хора, които са дошли на почивка и работи с децата. Аз бях с едно момиче тогава, човек. И викам, не му обръщай внимание, не само вървим и те... Дидо от снимка, дидо от това, такива, да, и аз само здрасти, така, човек, здрасти. И беше между другото много впечатлено момичето. Да, тя ги впечатлява, нали, до втория месец, когато вече. Вече е досадно, бе. Но да, не, никой не ме е било толкова досадно. Сега досадно е, като съм на спирката, някой зад мен се пусне клип, че го надуй да ви, нали, аз ти гледам клипчета. Кажи здрасти, напълно достатъчно, според мен.
забелязваш тенденцията, нали, като един виден ютубър с стотици милиони гледания в платформата, че CPM-а расте от година на година, да, все расте. Повече и повече. Гледате ме пада пък, се това се дига. Който е добре. Значи има рекомодатели. Точно, точно това ще я да те питам, нали, като я наблюдаваш тази тенденция. Според тебе, къде е долната граница, където пазарът те изхвърля? О, аз отдавна не са изобщо къв ме CPM, ако ще е 0, да е, не ми е проблем. Както знаеш, не се изхраним с този CPM, защото няма как. Няма значение, но това пак е един такъв доход, който си го има, който се съществува. Значи, когато преди 8 години казвахме на хората, че от YouTube пари не се изкарват, беше факт. Но той сега е така, стига ако не правиш, нали, 3-4 милиона на месец гледания и не играеш не игри, ами примерно правиш реакции, там да видиш какви пари се валят. Е, че аз правя реакция. Значи, имаш ли 3 милиона до 4 милиона на месец? Не, но имам около 1 милион и 100 милиони и 200 и правя 2 хиляди лева на месец. Да, да, аз съм правил по 3 милиона гледания и 3 в най-силните ми периоди и съм имал 300 долара на месец. Точно, 3 милиона и половина, да, за гейминг. Ма аз качвам дълги видеа. Да, да. С много реклами, като мъци. Аз никога не съм на реклама, аз го ставам автоматично, човек. Е, да, но просто като имаш дълго видео, то... Те винаги, гейминга е винаги дълъг. Винаги има над 20 минути видеото, което е, не е късо видео. Но леса, не е 40 минутно, но 20 до 25 ме, защото искам да ангажираш, но не искам сега хората да гледат. Сега случва се качай по-добро, 20-25 минути. Е, ние нали за игра щяхме да говорим? Да, бе, ама чакай сега, те първа започваме. Да, в крайна сметка хората го пускат това нещо, искат да видят нещата от кухнята, искат така, да видят така, соса. Соса мажи съм чул. Исках да те питам за дългите видеа. Забелязваш ли тенденцията, провокирана от унищожения attention span на младите хора заради TikTok? Да. За това, че е по-трудно да им задържи вниманието върху... Много е трудно. Аз ще го кажа от гледна точка на това, че правя ревюта за няма значение. И ми казват, първите 2 минути трябва да кажеш всичко най-важно. Разбираш ли, всичко, което има. Даже не е първата минута. Ама код можеш да кажеш важно, го кажи. Па после, ако искаш, разтяга го куби. Значи тя ги интересува първата минута човека, докато не е страх много да го затвори. Да, всичко, което ги интересува, ги кажеш. Но това е изкривяване, според мен. И това е лесно поемане на твърде много информация от TikTok, защото буквално проемат твърде много информация. Ма те са пренасрещат. Информация, то е някакво такова, само думички, масово празни приказки. Гледаш ли новини за геополитическата ситуация? Новини не гледам много, но се интересувам от тези неща. Нещото, което най-ново ме впечатлява, е как Deutsche Welle, ага, имат едноминутни bite-size новини за войната в Украина. В които ти казват всичко най-важно? Не, в които не ти казват де-факто нищо. Но хората гледат тях, защото са в кратък TikTok формат. Ага. Много интересно. Е, някакви такива неща са ми носа. Добре, има някаква голяма война в момента. Да. Ти се интересуваш, за да ги отваряш тези новини. Що не гледаш истински новини, а гледаш някакви едноминутни такива. Индустрията как се адаптира към метата? Да, бе, между другото не се бях замислял. Аз гледам по-дълбичка, така си пусна Филип де Франко 15 минути, ми разкаже за какво се случва в света и съм файн. Но да се интересувам. Между другото, аз наистина не ползвам TikTok. Нито разглеждам за фън, нито имам два TikTok-а и се си казвам, аз трябва да почна да качам работа, защото аз имам идея много как да залея от кон. Въртли, аз качех едно клипче така на базик и има един блен гледане. Да бе, човек, аз си направих майтапа октомври миналата година, един месец правих TikTok. Крадох контент, отнемаше ми 3 минути на ден. Направих за един месец 15 милиона гледания и 100 хиляди последователи. Крадейки контент. Влизаш на ниска, правиш, копираш го и много смешно. Човек, бях си направил стейдж на OBS-а, тези видеята, дето се въртят Infinite Comparison. Какво ще стане, ако спреш да дишаш, една секунда, две секунди, 15 секунди. Те върват, аз говоря, точно една минута съм ги пуснал на двойно забързо на такова да летят. Говоря пълни глупости, 400-300 хиляди гледания, по 3 на ден. Много интересно. Това е безобразно. Отваряш си, намираш стари видеа от Турутка, казваш същи шеги, милиони гледания. Естествено. Здравствуй. Естествено, да. това е тактиката. TikTok промотира плагиатство и унищожава съсредоточаването на хората върху смислено съдържание. Аз като съм виждал на какви неща се смеят хората, че аз гледам на някакви само отваряш ти още оправи и хората имат един милион гледания. Не разбирам. Може би сме бумъри вече, човек. О, със сигурност. Аз съм един от по-така възрастните, нали, в гейминга и работа. Що съм на котито? Аз имам хора. Ама няма години за игрите, бе, човек. Това е много глупо. Няма бумъри, има хора, които гледат игри. Гледайте как се оправда. Много ясно. Гледайте как се оправда. Как се още не мога да се сблъска с радостта. Ти на колко години си? На 23. Абе, ти влезе в 30, къде не знаем много вече. Преди два месеца. Аз съм Христовата възраст, нищо не съм вярващ, но ти си Христовата възраст и така. Кога да правиш?
Годинките ме надат. Почнах на 26, на 25, вече съм на 33. Мало си мамата. Е, кога правиш? Живота се върти. Още толкова и ще си на 40. Ми, кога да направим? Да се надяваме, че съм тук след още толкова. Знае ли човек? Не правим видео за токтик. Ужас. Нищо, чай, сега станат работите с Тайван и няма да има TikTok вече. Това е първото, което ще стане гарантира. И League of Legends няма да има повече. Стига, не, те Tencent си държат League of Legends, Тайван няма какво да се обърка там. Аха. Не, една война не стига. Седи, гледай. Не. Не бе, то пак ще е една война. Ще, Китай ни пипай. Просто ще е по-мащабна. Не пипай, сме говорили за война, дай да говорим че игри. Винага ще го атакуват. Ще го маркират, те нашки са ми... Ще изгуба social credit. И сега така Уини да пул, искам да се появи, ако го идитваш, защото трябва да се знае. Не, не, може и Джон Сина да се появи. Да. Който изглежда... Да, човек, това е голяма драма с Джон Сина. Джин-гьон. Да, и деца... Не, той се говори на китайски работи, много готино, как се извинил, че... Скандален. Ужасно, човек, ужасно. Няма си говорим за Fast 9, да искаш си говорим дидак за игри. Супер, любимата тема. И в частност твоите 5 любими игри. Много метаморфози са минали моите 5 любими игри, но имам 5, които са наистина 5 любими игри и 5 са различен жанър. Така че 5 еднакво любими игри имам. Преди да започнем, аз тук ще направя едно черно тото със себе си. Залагам, че 4 от 5 игри са супер бумърски. Започваме с номер 5. Ами, виж сега, 5 са наравно. Защото и 5 игри съм ги играл много през живота ми. Сега ще кажа най-любимата ми, но тя е за последно. Тега първата е най-играната ми игра, цял живот се още. Чакай, почваме от пето място, от най-малко любимата ти игра. Добре, да вече най-малко любимата ми игра е тя. Okay. Добре, добре. World of Warcraft. Няма как да не я впиша, защото съм я минал детството през нея. И не детството, тинейджерството, съзнателен ми живот, минал през нея, съм изградил супер много лоялност от тая игра. И начин за говорене, английския ми от там. И приятелства, до ден днешен ги имам. World of Warcraft няма как да кажа, имах герой с 600 дена плейтайм. Дена. Какъв? Рок. Ама какъв рок? Орк. Орк рок. Нинджа дебела, много ясно. Нямаш как да не съм орк рок, защото аз съм супер компетитив, ти знаеш на игрите. Да. Орка имаше един пасив, който ти дава ability power за на всеки 2 минути, там арейшала. Will of the Forsaken. Will of the Forsaken в PvP ще играем. Е, че то, за какво ти е да играеш рок PvE? Аз PvE е на топ DPS. Ти си играл Combat Rock? Да, аз играх. Е, то е много метаморфози, но аз играх PvE главно. Играл съм PvP, но с това също мога да играеш PvP. Не е лошо. Но не, в World of Warcraft беше OP. Но да, World of Warcraft вече ме на пето място, само с една единствена причина, че вече просто Blizzard не е Blizzard. World of Warcraft не е Warcraft. Общо взето, връщам се на новите експанжен за 2 месеца и... Толкова. Класик, разцъка. Разцъка го, оттам нататък нито Бърни Кросет, нито Лотълка. Не искам да си проваля спомените от детството, които съм имал с тази игра. И Бърни Кросет и Wrath of the Lich King са ми най-добрите години в играта. После вече спрях да играя, връщах се за по-малко. Не искам да ги пипам тези неща. Каквото е било, било. Направил съм си кефа тогава, убил съм най-трудния бос тогава, Lich King-а. Сървър фърст. Не сървър фърст. Сървър... Хорда фърст. Така. Но преди нърфовете и дропваше 100% маунта. Нали сега има 0,1% раунд. Два пъти го убихме. Кон ли беше някакъв? Да, кон, да. Invincible се каза. И е 100% падаш. Гилдмастера не го взе първия. Директно му казахме ти го вземаш. И брат му следващия, мен танка ни. Българи в небългарски гилдия. Perfect Circle, ако някакъв в Perfect Circle. Няма че не те се премести. И го взеха двамата и ни... Всичките хора щателно ги даваха на тях, защото те се даваха душата хората, да. Няма да райда и всичко. Ма там знаеш какво е? Там беше, я направиш малка грешка и си на опашката, брат, и следващия влиза. Там, ние сме там 5 часа всеки ден, докато не го убим този бос. 25 минути битка, 3 фази, които са супер гадни. Човек като го убихме и 2 месеца го мъчим и остават 2 седмици до нърфовите. Обявени са нърфовите, след този нърф вече е много стабилен нърфа, няма да пада 100%, така, така. Няма вземеш ачивмента, че си убил боса без нърфове, нали, защото ти ги дават там. Head of the curve, такова беше. 2 седмици преди пача убихме първия път и още една седмица втория път. Един се разплака в Ventrilo, ползвахме тогава. Ventrilo, майко! Не, в TeamSpeak беше май вече. Ей, в времената преди Discord копала. Да. Вие не знаете какво е да ползваш по това време, то беше майндблог да се говориш. Аз пуснах ли диктофона? Добре. Чакай, че се притеснах, да. И като цяло, това е на пето място. И сега като тези нова експанжен Dragon Fight, какво беше, пак ще го пробвам, ще го подсъркам и ще се откажа. Както винаги. Значи, лол, поправи ме ако бъркам, ти си бил на 16 или 17 като излязъл. Значи бях 9-ти клас, значи съм бил 14 годишен. Няма как.
Толкова. Не, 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 не. Значи WoW като излезе, аз бях 24-та. На 13. Да. Е, ти не си ли 8-8? 8-9 съм. 8-9, значи си на... 14? На 15. Еми, може да съм станал, може да не съм, но да, 14-15, 9 клас, нали? Тоест, Лич Кинг ти е бил ранните студентски години? Бях в Дания. Бях в Дания, аз спомням. Имах един съквартиран, де теглише постоянно. Вика, може при тези сторенчу, ай ще трябва да рейдо. А той беше човек много странен. Ма, дай да не говорим за него. Но вече, той си гледаше ни филми и стрива ги на другия, ги тегли пак и пак гледа същия филм. Викам, човек, какво ти има, брат? И всяка страна ставаше и се пускаше, като закусва да гледа Карс. Това е филм анимационното. И всеки път го пускаше от начало. И не го доглеждаш. Той го гледа 5 минути, 6 минути, като се найде и всеки път го пуска. Не мога ти обясня, беше странно момчето, но няма значение, е смисъл. Да, тогава бях в студентските години и после вече почнах да играя лига по едно време. Минал World of Warcraft, а после пак се върнах към World of Warcraft. Но да, това е номер 5 вече, но винаги ще остане в сърцето ми, защото съм получил много от тази игра. Английският ме е оттам. Ако не беше тази игра, сигурно нямаше да говоря английски. Със сигурност ти го казвам. Да, да, в крайна сметка. Аз съм научил езика, защото ме е трябвало. Така най-хубаво се научи езика. Не знаеш, аз съм завършил френската гимназия, френски не говоря. Случва се на най-добрите. Добре, дидак, номер 4. Номер 4 е света, не една игра, е по-скоро вселената на Fallout. Добре. Като цялата поредица от игри ме винаги ме впечатли още Fallout 3, Fallout New Vegas, тези двете игри ми останаха, после играх и старите игри. Просто като постапокалистичната атмосфера, много маграба. Близкото ни бъдеще. И, да, и просто начина по който може да играеш играта ти е да си добър, да си лош. Някакъв ти дава квест, ти няма ми кажеш кога прави бам и го застрелваш човек. Не те интересува, в смисъл правиш когато скаш тази игра. Имаш много як хумор, много як сюжети, много яки разговори. И като цяло макефише това, че има едно спешъл, не знам дали си играе някакъв Fallout. Да, спешъл да. Е това стацен, стамина, интелигенс, работа и така. Може да направиш какъвто герой ти искаш. Например, аз ги правих с много каризма и работа, всички да ме харесват. И си ходих там и правиш. Беше много интересно. И съм играл първо New Vegas, два пъти съм ме превъртал Fallout. Има едно селце, та ражда в Fallout 3, точно да едно селце с една бомба вътре. Ти може да я гръмиш тая бомба, може да я дезармиш, има хиляда различни посоки. И това супер много ми хареса как е направил бранчва навсякъде. И ти правиш нещо в единия град и он е в другия град е разбрал. И това има някакъв има ефект на героя ти, да, е много готино. И като цяло, това е играта, която преди казах, че ме е най-любимата, точно поради тя, но сега бих казал, че е топ 5, понеже последните няколко игри са слаби. Fallout 4 не беше добра, Fallout New Vegas е много зле. Надявам се следващия инсталмент, когато и да е, да на нов енджин. И... Трябва да е, няма защото Bethesda малко, ти видя ли? Е, трябва вече и RTX да има, какво? Не, ти видя ли Bethesda, новата ми е стар, какво беше? Дето, не. Ще има пак ти пози човек на сега, право го виждам. Много мимове има в тази игра и има много силно community Fallout. Ако искаш да играеш Fallout в момента в тройката или на Vegas, има модули, където може да си правиш една коренно различна игра със същите неща, обаче апгрейдната хиляда пъти. Значи, моите впечатления са, че те основно Fallout 4 модват напоследък. Еми всичко модват, за всичко има модули, за която и за тройката, и за New Vegas, и за четворката. Която се играе, фащаш и има най-различни модули, които можеш. Четвърта също много съм играл. Също... Да, точно това ще те питам, понеже според мен Fallout 4 е най-добрият Fallout. Тебе защо не ти хареса? Просто ми беше твърде... Как го кажа? Същото. Играл ли си New Vegas? Да. New Vegas, знаеш ли от други девелопери? Не, нямам идея. От други девелопери? Не съм се интересувал, да. Но... В смисъл, Fallout 4 изглежда много по-добра. Не, визуално да. Аз за визуално няма спор. Аз говоря за като сюжет на играта, сетинг и всичко това. Значи New Vegas, целият New Vegas е правен от друго студио, а Bethesda са публишерите, като нали те вземат. Представиш, че сега направят един голям мод. Да, да. Това е. Ми не знам, аз съм open world sandbox player. Мене ми четвърката му. Тя и New Vegas е open world. Смисъл, да, не е да. Толкова open world, колкото четвърката, но пак си е зони мони на всякъде. Абе, и всичките са хубави, просто New Vegas ме, от трите ми е любимата на мен. Fallout е страшна класика, между другото. Е, играл се на време. Двойката е такова, те са turn-based. Аз обичам такива игри много и са много забавни, много интересни и много трудни човек. Имам един приятел, дето му е любимата игра и винаги като стигна до последния бос не го убива, са почва от начало. Защото никой не иска да му свършва играта. Бас имамата. Да, толкова много обича тази игра. Аз между другото, точно тази транзиция ще ти направя, че заради Fallout 4 ми беше първото First Person Shooter RPG. Ага. И на мене? Чаках супер много с огромно нетърпение Cyberpunk да излезе. Заради това. И аз с Cyberpunk правя същото. Стигам до накрая, почвам от начало или влизам в Open World Grind там за side mission. Аз нещо не мъцах на играта, поиграх малко и си казах, че тая игра не е това, което търся. О, Cyberpunk, колко велика игра е. Някой ден ще изиграя. Кога си игра последно? Е като излезе още.
Уважи се. Значи направи едно хубаво, пълно, подробно плейтру, 120 часа. Няма да има интерес то това е. Няма да има интерес към гледащите, защото се гледа вече няколко пъти. Аз ако се я правя, предпочитам тази игра да се изиграя сам с моето си време, да мога всяко едно текст, че да се изчита с текста, да не трябва да привеждам, да се разбирам, да си правя кефа аз. Как така? Както изграх вчера, почнах една епизоди на времето, хората не разбират какво става заради английския. Затова го стримваш, затова го стримваш. Това е, това е разкъпнача. Значи, аз ще кажа, стримвах Cyberpunk декември 2020 и януари 22. Януари 22, наистина плейтрутно ми беше над 120 часа. 100% направи ли на играта? О, да. Не само. Не, може би не е 100%, защото аз не знам как, в смисъл, минах всичките мисии, всичките гигове, всичките квестове, изчаках апдейта, купих си всички апартаменти, всичките коли си взех. Когато може се избазвам. Да, но изпуснах, има в една мисия, аз не знаех, в началото на арка с Джони Силвърхенд имаш един мърчант, който продава една фанелка на самурай. Не, не я купих, защото мислех, че мога да се върна след това и да я купя. Не знам това дали... Ама то не би трябвало да влиза в 100%. Не знам ти, то си има там купички, мупички, ако си ги спечеля, спечеля. Ако не, ще трябва много да го минеш това, да го вземеш. Не, то е лесно, ти просто трябва да купиш, тя е евтина. Да, то сигурно ти е базово към целия акаунт, като играеш играта, тези ачивменти, дали имаш всичко в играта. Не, ачивментите ги има. Значи си 100%. Да. Ама... Аз спомням едно време, още като играхме Binding of Isaac, как се равновевахме, кой е най-добрия с ачивментите и такова. Аз не ги решвах да ги мина всички, защото мен това ме за мен. Комплита на играта е да минеш всички ачивменти. Ама последните пачове вече не се занимавам, защото те ги направиха too much, човек. Знаеш ли колко часа Binding of Isaac? Аз знам колко ти имаш, когато аз имах 500 часа, ти имаш 0 часа. Да. И тогава аз ти викам, що не играеш в Пресли. Но аз само искам да гледам тази игра, докато в един момент не почна да играеш. Помниш ли? Да. Аз спомням, че ти ми кажеш, само искаш да играеш играта. Аз 2020 година завърших трети на дейлитата в света. 3000 часа. И... Не съм отварял играта от 23 май 2021 година и съм като реформиран наркоман, заклявам се. Аз всеки ден играех играта. Да, без знам. Аз съм на 6-7 часа нещо играта и старата съм играл толкова, ама вече не играя, защото те е писано. Сега не сме Cobalt Streak, който има 40 000 часа на играта. То е толкова слаб, между другото. Ау, не е слаб, човек. Човек е толкова слаб. Не, аз съм, не съм го гледал на скоро, ти знаеш колко трудно стана играта, човек. Мене въобще не ме е скеф, аз за това спрях да изиграх GSC-то и... Измукват колкото могат живето с нея това. Едмундо педераст. Но да, в топ 5 нямам Binding of Isaac. Yes. Какво е номер 3 тогава? Една игра, в която имам 4500 часа в Steam и може би още около 2500 в другата им платформа, да, която не съм предал. Това е Path of Exile. Наскоро беше любимата ми игра, но сега беше изместена от компютъра, нали? Така, да. Беше изместена от друга игра, която идва напред. Но да, тази игра е много дълбока. 7000 часа. Нещо такова имам, да. Може би. Ай, 6000 пестинги. Служи, но 2011 играя. От любимия ми контент креатор научих лека му пръст за играта. Total Biscuit. Веднага той 2011 я показа. Веднага записах се за алфата. Може би бях първи в България, който... Аз бях в Дания по това време, но бях първи в България, който може би имаше ключ за тази игра. Алфа Ким изпратиха, защото ти записваш, те на всеки един час пращат на някой човек. Да, да. И в момента паднаха на мене и аз трябвах да играя тази вещ, толкова дървена такова. Тогава дадах наиграх на един приятел ключа да играе, защото не сме две дябо фенове по едно време. Веднага се заребиха, изпратиха ми втори ключ да дам на приятел, на моя играеш заедно, защото те като почнат на един, като видиш, че са активен, те дават на други. Но да, тази игра от 2011-та, на приливи отливи, на всеки 3 месеца и половина има нов експанжън с много нови неща. Това са най-къммитет хората за дадена игра, която съм виждал. На всеки 3 месеца и половина вкарват, ти не можеш да представиш колко много контент. Чувал съм, аз опитах се да играя Path of Exile, сблъсках се с това колко мога да се изгубя в тази игра и реших, че няма да игра. Ма ти когато разбереш играта как фундаментално работи, да, аз съм, ти разбереш, аз съм добър, че... в това бързо да ги... Значи ще направиш един герой и ще кажеш а, ще направиш този герой, ще направиш а, на третия герой вече като кажеш аха, тогава вече почваш да разбираш колко е яка тази игра. И минаш Дънин Крюгера и си следващия игра. Но да, в смисъл, mind-blowing е играта. Според мен е най-добрата ARPG игра, правена някога. Минава Diablo 2, минава Diablo 1. Значи сега те са легенди, но не мога ги сравняваш вече. Не. Човек Path of Exile е много болна игра и аз винаги много съм обичал да теорикрафта в игри.
Там може да правиш какво си искаш, теория крафтинг, точно за това, човек. Точно за това, като видях възможностите на Path of Exile, казах не. Аз не. По-скоро съм Metaslave, харесвам някакво дърво, някакъв билд, някакво нещо как се играе и се му правя промени по него, да аз мога го оптимизирам и държим комьюнити, винаги има комьюнити от хора, гледам другите как се правят билда, аз как правя билда, кое може да е по-добре, кое е... искам да е мин-макс. Не случайно ми се казваш героя едно време в Турбот, като играх мин-макс, защото трябва всичко да е компетитив. Точно така. Но да, това е играта. Ако не сте чували безплатна Steam, между другото, може да играете, като ви го препоръчвам, защото играта е нова. Ако с Кефтен Дявол и такива игри. Кои са ти любимите билдове, които си игра в Path of Exile? Christmas Tree ми се казваш, най-любимия ми билд. Това нищо не ни говори. Аз ще го разкажа защо да. Е Christmas Tree. Нали знаеш как лампичките светят на... Така да. Оттам идва цялата нали, референция. Играя Custom Crit, което означава, че аз правя едно нещо и то е скил като критне, кастъм други спелове. Mm-hmm. Идеята е, че аз играя на Warwind или на Циклон се казва билетото, Warwind на Барберия, на Барберия, ще се въртиш. Всеки път, значи аз като критна с въртенето, не правя никакъв демидж с физикъл. Но изплюваш 10. Но използваш арк, това е една електроженче, фаерболи, лайтинги, което са, нали, сега ти като се фокусирал в един елемент, примерно, фаер или някакви такива неща, но този билд беше от всичко, иначе гледаш как от някакви нови излизат от мен, някакви лайтинги на всякъде човек и влизаш такова, на всякъде фарчак някакви работи. Това беше най-забавният билд, но има един друг също дете едно забавен и той се нарича Eye Cancer. Буквално може да получиш eye cancer от него, защото... Не е за хора с епилепсия. Не е за хора с епилепсия, със сигурност. Има едно ability, дето се казва Flicker Strike. Flicker Strike, като го натиснеш десен бутон, той те телепортира до най-близкото enemy, нали, така, в радиус. И ти задържиш десния бутон и целият ти билд е физикал, нали, и те експлодират. Ти като задържиш десен бутон, то пръщ, ма ти нямаш такова къде ходи, то тръгва на горе-долу General Direction. И се телепортираш напак и е много такова забавно, Flicker Strike. Но в тази игра има толкова нови билдове и всеки нов патч идват нови скил джемове, нови неща, където просто може да правиш всичко в нея. Може да измислиш, че не сетил за него. Има endless loop-ове, има такъв дето. Правиш се да си вземеш демидж, и за това, че си правиш, че си вземеш демидж, активираш други неща, които си правиш, че вземеш демидж, а като си вземаш демидж, пускаш пък магия на всички. И това е някакъв ендлес луп, дето само си гледаш живота и те ти прави, и свърчи от тебе всичко и всичко умира. Path of Exile като комплексност на игра е а 10 от 10, комплексен сигурно. Като TCG. Даже те са изпаранати от Magic the Gathering. CEO-то е много голям колекционер на миспринтнати MTG карти. Които са мамата си трака пари. Да, да. И в играта има едни карти, дето събираш като сетове. Те се казват такива карти. Мяза точно като Magic карта. Е, това е Magic карта. Защото към тя да играем Magic, за Magic ще говорим. И, например, е тая карта, като събереш 10 от нея, и отдолу ти пиш каква ти е наградата. Идеята е, че има предмети, които са фармабъл. Горе-долу знаеш General Direction, къде падат тези карти. И може да ходиш да си фармиш за картата. И като събереш, примерно, този сет от 6 карти, ти ги връщаш, получаваш награда. Има, нали, сетове деца, една карта, 15 карти и те си горе-долу, не ти казват никъде къде са, но комьюнитито евентуално е разбрало горе-долу, има карти, които падат тотално на рандъм, има карти, които си имат и локации където падат, което е яко, защото преди беше изцяло рандъм, а сега вече ако играеш, защото има версия Soul Cell Found, само ти да си играеш, никой не може да трейдваш, все едно синглплеер игра. И може, например, да ти трябва някакъв предмет, де трябва за билда ти. И може да видиш дали го има в карти и да отидеш да фармиш картата, примерно 2 седмици, да вземеш предмета. Това е работата, те пускаш си Path of Exile, изведнъж се събуждаш и са минали 6000 часа. Аз мога да покажа, ако искаш да идиш, ще покажа колко часа имам в момента, към 4300 в Steam. А продължаваш ли да играеш? Да. Оле-ле. Сега последните две лиги, сега ще за Path of Exile 2. О. Да, което е, значи като Path of Exile 1 ще го има стария контент, обаче напълно ревампната графика и ново storyline, докато станеш максимум лево, не максимум лево, ами endgame, докато тиш с маповете и с всякакви. То това е хубавото на тази игра, че имаш толкова много ендгейм, че аз мога да правя едно нещо, ти мога да правиш друго нещо, те правят друго нещо, всеки се специализира там. Не е нужно да го греш навсякъде. Точно да. И на тебе какво те е забавно. Не, имаш, можеш да правиш всичко, но в един момент е overwhelming, просто твърде много неща са. Очаква се до година да излезе Path of Exile 2. Графиката е много е добра. Ако не си я поглеждал, погледни. Защото наистина е все едно нова игра, обаче с всичките стари неща, които допълнителни. Не, няма да си го причини това. Не, тази игра като зареби става лошо. Да, напълно. Зареби няколко мои вилъра дълголетни и модератора, ама мразят. Еми. Мразят, нали? Да. Ама имам един стенмен, има 4000 часа вече, пък той е почна преди 2 години и половина. Ле. Пък сега е студент. И това са ролплей числа, в смисъл 4000 часа, 2 години, това много трябва да влезеш във филма.
Играта е яка, човек. Яка. Така, смисъл, тя ако играта не е хубава, хората няма такива часове. Все пак имаш още две, които са по-яки от нея. Еми... Номер 2, Дидак. Номер 2 е играта, която много наскоро е, отскоро е играл, 2020-та. И измести Path of Exile по това... Едната, която не е бумърс, аз ви казах. Е, Escape from Tarkov се казва играта. Тарков? Да. Така. Това ме е в момента любимата компютърна игра, мога да кажа. Като, нали, което спойлерът е следващата игра. Но... Тя е компютърна. Има за компютър и карта. Да, да, наясно съм. Любимата ми игра на всички времена. Стоях и си мислих, коя ми е любимата игра? Коя ми е любимата игра? Escape from Tarkov е любимата компютърна игра. Тази игра е просто... Няма друга такава игра. Тя е уникална. Нали, първата ми игра какво беше? Първата беше WoW. MTGO. MMO. RPG. Втората... Fallout, което е Action RPG. Значи RPG. Shooter RPG. Третата е Path of Exile, което е RPG. Значи повечето ми RPG-та, но пак са коренно различни жанрове. Да. Четвъртата... Едното стреляш, другото е hack and splash, третото е third person. Да. Четвъртото е Shooter, Looter, Hardcore. Защото е много хардкор. Да. И просто адреналин симулатор го викам аз. Буквално тази игра е играта, която аз за нея си бях сложил такова пулс метър преди една година. Сега следващия път като играя пак ще го върна, защото ти в някакви ситуации както ми 80 пулса, изведнъж скачам 160, защото си взел нещо ценно, искаш да излезеш, че има нея мап и чуваш как някакви идват към тебе, нещо такова. Играта е уникална. Няма такава игра, която не е играл. Играта струва пари, съжалявам. Ако искате да се вземете, повечето игри струват пари, няма начин. Тая игра е велика. Добър ли си? Еми, сравнително добър бих казал се. Аз съм имам 1500 почти часа, нещо такова. Сравнително добър съм. Но има и по-добре. В България играят доста, има голяма комьюнити играта. Има, човек, аз, понеже никой не съм играл Tarkov, тъй като това не е моят тип игра, като седна да гледам някакво видео на хора, които са много добри на Tarkov, които играят Tarkov. Е, графиката... Като хипнотизиран човек, аз направо не му отперам къде неща правят. Има един Landmark. Той е много добър. Landmark е човек... Значи той играе типичния Рамбо. Има хора... Има два типа хора в играта. Има Рат, което е човек стоиш за тъгава и чакаш да чуеш някой да го убиеш. Или има Чат. Рат и Чат. Той е типичният Чат човек. Смисъл. Той слага броните врат и тръгва и пере и не го интересува. Ти умра, ти умра, ти умра, ти умра, ти умра, ти умра, ти умра. Точно. Ма той е много добър. Има смисъл. Ти го виждаш, той е млад. Той е 27, 26, нещо такова. 20. Не, някъде там е смисъл. Точно в прайма си човек направо е... Как го викам, видя той, те са го акюзвали, че е използвал криви неща, нищо не е използвал, човек си играе си, просто е добър, просто е добър и хората, нали знаеш, като завиждат на някой, на тази игра има механика, които просто друга игра няма. Както ти си много голям фен на колите, в тази игра е също с оръжията. Представи си, коя игра си играл за коли, където можеш да промениш всяка на част от колата. О, не, не, виж сега, като почнем да говорим за Тарко, за реалистичната балистика, да. За балетдропа, за вятъра, за ефекта всичко на Кориолис. Всичко, човек. Всичко. Това е много яко, да. Аз сега отскоро имам много хобби Airsoft, където цялото ми знание от Тарков е същото. Това е същото. Защото, нарича се балистика, да, и е наука. И е много яко човек и буквално може да си направиш оръжие, всичко може да си вземаш. Частите постоянно добавят, има около 2000 различни частички в играта, които са напълно реални и моделирани реално. Човек, ако го фалиш на земята, ти виждаш, че той е преклад на калашник. Да, да. И може го вземеш да го смениш това преклад, защото той е по-добър. Обясни, ти с някакъв дървен щупен, намираш по-хубаво. Или заглушители, или мерници. Не, защото повечето, нали, шутъри са свеждат до пълнител, свеждат се до отпреде ръкохватка, за избягаме думата, до бързомер се смеждат и другите оптики и заглушител. И това е. И скинове. Та игра няма скинове. Има, има 10 различни вида калашници, ама те са различни видови калашници. Следят с различни патрони, използват различни атачменти. Естествено. Не е скинове, си, да. Не е скинове. Там плащаш, купуваш играта и играеш. Значи свидетелството за това каква игра е Тарков е, че много военни играят Тарков. Ами да, и военни, полицаи, всякакви хора. Аз кефа на оръжие, по принцип, аз обичам да ходя стрелям стрелбища, удоволствие ме. Да, съм смисъл да изкарам курсове за пистолет, така, защото искам се взема някой ден, като имам пари. Ютубър съм, нямам пари. Имам пари, искам да си купя пистолет мой, който да се стои на стрелбището, да ходя стрелям с моя пистолет. Ама защо си седи на стрелбището? Некой ще ти се правилата, стърби от колата, как няма да ти го... Ти не можеш да го държиш в тебе си, по закон. Има, има как. Не, няма как. Аз съм проверял законите точно. Значи, с този пистолет може да го пренасяш само в
куфърче заключено, като ходиш до на някъде. Нямаш право да го държиш. Нямаш ли приятел съхранител на фирма, ти пише ни проформа трудов договор? А, моля ти, винаги има как, винаги има как. Такива неща. Винаги има как. Аз не съм го вземал да се ходя с там мъж и такива неща. Аз съм го взел да ходя с пракен фен, да стрелям с него в стрелбището. За какво да го разкарвам до нас, като там си има каса, оставаш го, отиваш да стреляш с оръжието и спреш кеф. Пробва ли си да ходиш на лов? Никога не съм, но имам интерес. Наистина имам интерес. Единството, което е, нали, че стрелям по живот, няма, ако го едем после е файн. Защото обичам да ходя за риба. Ако сега застрелям някоя свиничка сега... Въпросът е като простреляш свиничката и след това не я намериш. Е! Сега е, не знам, не знам. Интересно е, но то малко тегало с това... Имам приятели, които са овци. И много ги хейтват тези енвайронменталистите, пък той посва някакви снимки как е убил чакали. Чакалите, не знам дали знаеш. Напасца си. Те са хибридно вкарани. Те ги нямало преди. Да, да, да. И нямат, в България точно, нямат... функция в екосистемата. Да. Те нямат кой да ги спре и те изяждат супер много и навреждат супер много на нашата екосистема. И държавата ти знаеш, че дава, ти дава пари, ако им дадеш, банки, да. Ако им занесеш застреляне чакали, държавата ти дава пари. Знам, но не знам колко ти дава. Няма значение. Само този факт, че го има, той го беше поснал и го бяха такова някакви вегани. Що си ги убил? Тилки са сладки, моите са животни. А пак те, тея, бяха животни. Да, тея хора, човек, деца, точно овци, те им пука най-много за горите и за всичките неща, защото това е техния живот. Те, ако знаеш колко повече правят за самите гори работи, отколкото и те деца правят на вегани. Сега не искам да кажа вегани като те. Вегераси, вегераси. Да, защото има вегани познати, които са нормални хора, има и вегани, които са в нишето. Сега сигурно ще получа някакъв хейт за те. Коментари. Не бе, нека, защото виж, ама, всяко нещо да ме разберат, е окей, преди, да. До момента, докато стане фанатично. Точно фанатиците са проблемите. Точно така. И те не знаят, че тези хора фактически правят добро. Няма значение сега, всеки си има право на гледна. Не, виж, докато не почна да изнасилват пчеличките, нали така виж? Много е... Не си ли го чел това? Виж, нема да правим прости хора известни тук в канала и да ми споменаваме жалките извинения за имена, обаче това с пчеличките и... Да, ми това ще знаеш. Ще млъкна, защото такива компромати ще кажа, дето ще си компрометирам живота тук. Но да, в смисъл няма как да обясниш на някого, който не вярва в това нещо, че това нещо е окей. Okay. Но не е и това идеята, нали? В крайна сметка всички сме хора, всички имаме интереси. Всеки от нас е свободен в рамките на закона да прави нещата, които му доставят удоволствие, така? Които имат смисъл за него, плащат сметките и пълнат ходилника. За сигурност. Magic the Gathering. Любимата ми игра. До ден днешен игра от 2019 и вече ми е любимата игра. MTG Arena? Цъкаме, ама сега цъкаме MTGO онлайн, където е старото. А, старото? Да, защо? Защото мога да играя с старите карти и с старите формати да тренирам. Те, че в арената няма ли? Е, няма, са хората, които не знаят. Не знам дали мои са зумни да видят, но това е бело от скъпото. Това е скъпо. Това ще го продавам. Това е... после ще говорим за апове. Но имам един ап, който директно сканира карта и така колко струва. Взима предвид кондишън и така нататък. Не, кондишън няма. Те са си нирмент. Те са нови карти. Смисъл. Ти гледаш прайс тренд, за да ги продадеш. Ако ти е скъфаната карта някъде, ти ще знаеш, че ще продаш. Това е 25-та враг. Това е 28. 28. Гледай как знам топ картите. Те са по цент, те не са скъпи, те са по 2 евро и половина, ще ги продавам. Какво са това, бе? Такива не съм виждал. Ефемерейт. Ами има вече много такива деца фул арт, има различни работи. И... Аз това си е ремувал? Не е ремувал, това е блинк ефект. Блинк ефект, това какво ще кажа? Това си блинкваш... Значи първата карта, която е с такъв ефект, се казва блинк. Това е екзалваш твой кричър. И той се връща обратно в полето. Ако има Enter the Battlefield ефект, се случва втори път. Ага. И това ти играеш такива кричери, които имат много. Тоест ти го ресъмваш. Да, буквално. Значи ако нещо го таргетва отпада. Да, точно, ясно, точно. Разбрахте, да. Ако го ремуват, ще го ефемерет на стака. Така да. И отделно всичко това, в началото на хода ти, може да каснеш за безплатно още един път. Има ребаунд. Да. Което е много силно, пък строя едно бяло мана. Два пъти блинкваш за едно мана на instant speed. И имаш карта, примерно в дека играеш аз деня дека, като казват къде гледа на полето, теглиш две карти и ти като го блинкнеш за безплатно още две карти, знаеш, че в всички карти с игри да теглиш карти е най-силният ефект. Карта Advantage. Но да, тази игра съм много благодарен, защото като дойде да живея 2019 в София, аз нямах много приятели, имах познати от YouTube, приятели като тебе, но сега ние мои сме приятели, ама ние излизаме заедно. Сега... Да, работа няма. Работа, както и да е, имах познати много в София, но приятели, имах един-двама сега. Нямах много. Почнах да ходя на Magic.
наживо по клубовете, вече трета година. И оттам създадах много добри приятели. В смисъл, приятелите в момента от София, 90% са оттам. От Magic тази игра. Magic нърдове, готини хора. Нърдове, като мен. Копа на мене, целият ми бекграунд е TCG, камон. Да, да. А и е пълното право да се бам с тази работа. Ти каза, че смисълта за нас днеска е петък. И фанамато. Аз от тук отивам на център да играя карти и да пия много бира. Днеска трябва да пиеш бира. Знаеш що? Защото е национал ден на бирата. Значи за тях е било вчера. Не, с тях е било миналата седмица в петък. Еми, когато и да е било, ние сме пили много бира, знаете. Така, ей, че... значи докато гледате това съм на морето. Аз не съм ходил още на море, че я ходя с хондата, бе, тя се счупи. Аз ходих три пъти, това ще ми е четвъртото, искам да направя поне още три. Ох, много ми се ходя на море, само на басейн съм бил тази година и ще отида, ще отида. Трябва до Гърция, ще отида, ще отида. Ходим се на нашото море. Нашето море ми се ходя. Но както и да нещо не как за Magic, Magic е игра с карти, която е най-старата игра с карти и не, това не е някаква игра като Yu-Gi-Oh или като Pokemon. Yu-Gi-Oh и Pokemon са игра като Magic, това е държава да го кажа, защото 92-93 година е да. 93-та е 92-та са първите, като са излезли и са работили, 93-та началото. Но 93-та алфа със сигурност. Да бе, да, ще прави 30 години сега. Точно така. 30 години ще прави Magic и се очакват големи, големи неща да има. Но да, това е играта с карти за мен, която е просто... Ако ви сега игра с карти, това е мастерписа на играта с карти. Защото... Аз съм готов да споря, защото съм играл няколко игри. Да, за Yu-Gi-Oh! Директно мога да оборя, защо в момента играта е в много слабо състояние, не знам дали знаеш. Нямам идея в момента какво е състоянието. В момента... От последните 3 години насам имам приятели, които от Yu-Gi-Oh! Играят Magic вече. Последните 3 години насам имаш, значи извън новия сет има само 4 дека, които работят и мега скучно. Е, че то винаги има от 4 дека, които работят в добър формат. Ама, номер е, че там нали няма, там имаш само банлисти и точно всички така карти са available да. И повечето пъти влиза една карта от новия сет и дека е същия, е много скучно. Ми, не, поне по мое време не беше така, но аз винаги съм твърдял, че това, че няма филтриране на карт пула в Yu-Gi-Oh! В крайна сметка ще щупи играта, защото още 2011-2012 година се случваше стари комани да чупат играта. Да. Примерно излиза някакъв нов архетип. Където работи с другото много добре. Имаш някакъв стар коман, дето е то също всяко супер шортпринтнат да. И в един момент този коман струва 20 евро. Да, знаеш ли колко пари съм изкарал от изкупуване на такива комани, които съм предполагал, че ще стане. Много добри пари може да се направят. Ако можеш да предсъдиш добре. Той има редите като MTG Traders, не MTG, кой беше? MTG Finance, MTG Finance, където спекулират кои карти са такова и почват да ги скалпират и радват смисъл. Има хора, които работят да продават, да препродават карти. И което винаги съм го намирал за невероятно, защото... Знаеш колко много пари се правят? Знам, но това е супер затворена екосистема. Де факто, ако тези хора не правиха това, което правят за помежду си, те нямаше да имат стойност. Те не така? Си дават сметка, че те са пазара, който манипулират. Винаги съм го намирал за много странно. Аз съм сигурен, че си попадал на Rudy Alpha Investments Corporation. Аз го гледам. Значи, аз съм му сабскрайбър, той е много пекан. Да бе, и аз го гледам. Той ми е основният източник на MTG новини. Мене много ме кефи колко го боли кура за всичко. Той има милиони, той е милионер. Естествено, той е мултимилионер, но собствеността му не е ликвидна. Да. То това е най-странното, че той има примерно 15 милиона долара в карти. Е, има още толкова в банката, със сигурност. Дали има толкова в банката, защото той играе много дългосрочно. Не, той има патреони, които всеки месец му продават. Те имат лимити, те всеки месец купуват кутии. Аз знам ти нямаш ли 1 милион долара колко са, дедак? Знаеш колко са? Той има LSG. Знаеш колко са? Колко са? Това са 500 кутии Double Masters. Нищо не са за него 1 милион долара. Чакай, това е оборота му. Ние говорим тук за горница. Значи аз... 5000 кутии, чакай. Много съм наясно с лотси, с съплачене им, с LSG-тата. Точно той прави много лесно пари, защото той не се занимава. Той LSG, това го има, обаче той има патреонска компания, където като му патреон, ти плащаш много пари и получаваш кутии. Точно, той си ги продава и там той не го търси. Той го е схемил, да. Той си има много добре познание по този въпрос. Но въпрос е, какъв е смисъл да имаш 15 милиона долара в карти, като не можеш да ги направиш на 15 милиона долара? Абе, той си има пари. Не мисля, че... Не бе, той има, цялата ми гледна точка изпускаше в момента е, че единствената причина картите да имат стойност са хората, които решават, че картите имат стойност. Но това е толкова затворена и малка общност в сравнение, примерно с макроикономиката на света, където имаш 7 милиарда души, които са съгласни, че парите имат стойност. Ти имаш примерно няколко стотни хиляди души, много-много малка част от които имат много пари в карти и те бенефитват само единствено другите 100 хиляди души, които смятат, че тези неща имат такава стойност. Защото, примерно,
Това. Като почнеш да гледаш резерв листа, mm-hmm. картите там обикновено имат някаква стойност, особено по-старите. Обаче, единствената причина тези карти да имат стойност е, че има още няколко човека, които са съгласни, че тези карти имат стойност. Така е, много е странно. Знаеш какво става? Вчера си бях поръчал карти. Едно момче продаваш карти от Варна, ми ги изпратите по една куриерска фирма, и аз отивам си взема и викат, оглед има ли? Викаме, има оглед, искаш да видиш. Викам, да, искам. 115 ля. Така. Сметката. Той ме дава пакет, вика документи ли? Не, не, вика, макът документи, да го намери къде. Да, едно, аз го отварям такова и то в едно пластмасовото за малкото, две карти. Топ лоудър. 115 лева, топ лоудър, 115 лева, две карти. Така. Едната пред друга, аз си отварям, гледам така и го гледам топле. Не мога за какво гледам, че. Защото 115 лева, да. И така, да, свикам всичко наред, потих си и се заминах. Човека се е казал, то си кафе. Карти, марти. И така, интересни неща, хората не го разберат, но са, значи, буквално може половината да не ми вярва, че тази карта е 28 евро, човек. Да, това е 50 лева. Това са, и аз ако не е да 50 лева, да казвам да, да, никой не знаеш, аз отивам и ми дават 50 лева. Не е да... Да не може да си ги вземеш или нещо такова. С по-малките стойности, нали, базовата плеер економика, нали, стандарт формат економиката, тя е напълно разбираема. Това е първичният пазар. Да? Обаче вече като почнеш да отидеш към винтичката. Не, аз там не съм, нямам такива скъпи карти. Най-скъпата ми карта е 90 евро в момента, която съм спечелил от турнира на ден. Иначе имам няколко скъпи, които са първо 4 солитюда, дето са по 60 евро парчето и съм си ги събрал с трейдинг. Не е директно да... Една съм си купил, защото бяхме в Италия на турнир. И те са елементали. И са цял цикъл от елементали. Бял, черен, там пете цвята. И имат една версия на арта. Обаче имат alternate art, като тая карта, дето ви кажеш какви са тези карти, full art. Имат full art версии, където ги е рисувал българин. Верно. Да, ето е Светлин Велинов. Той доста карти е рисувал. Обаче и пете елементала, които и пете се играят и са силни, а от версиите ги е рисувал. Той са мега красиви. И искам да се събера от всеки по един, да, такъв alternate art, full art, и да имам приятел, който го познава Варна, да ми ги разпише. Ево. И си купих от Италия Full Art Solitude, който е примерно 65 евро, нормалната версия е 50 евро. Така, да. И дадах 15 евро отгоре, за да си взема тая карта. И примерно казах, че нямам и пари. Ама имайте предвид, че тая карта като те купя, тя не съм ги загубил 65 евро. Тя си е... директно мога да я продам пак за 65 евро на сега. В Италия имаше такова, нали, вендори. И много лесно, аз занесах една купчина с карти, човек, където ми и разкеши, ги продадах. Разкеших ги и си купих карти, където на мен трябва. Аз отиваш, да, кеш, защото фактически тредваш. Да, да, да. И това е. Готино е. Добре, Дидак. Изключително много ти благодаря за това, че сподели толкова интересни неща за себе си, за игрите, които играеш, за философията си, за живота. Сега трябва ми споделиш обаче нещо много лично. Какво? Колко ти е... А т.е. искам да кажа къде те последваме в социалките. Спадката. Така малка е. Сравнително средна. Така обичам да отговарям. Но да, може да ме гледате в Дидо Ди навсякъде. Дидо Ди навсякъде. Това е YouTube, Twitch, Instagram, Instagram е Дидо Ди TV. В Instagram там Дидо Ди TV. OnlyFans няма кой да гледа. Chatterbait бих направил. Поради вижев интерес. Уважаеми дами и господа, благодаря ви изключително много, че гледахте GameCheck. Веднага отивате да видите старите ни гости в каналите на SmartphoneBG и на LaptopBG. Абонирате се, камбанките, пълна програма, защото с най-голямо удоволствие, както винаги за вас, бях Преслав Етелтрит Иванов. И аз така се правя пост. Така правя. Чао, чао. Чао!